Виж и третата почна сега. Значи те. Значи те свързи. Ти защо? Той Калин ще ги подреди. Ники, с коя въдица ги хвана? Да. Я да видя куката. Три куката. Оу, тя гигант бе. И зато са толкова. Как не се размърда како? Ще прича на другите риби, мене? Прича на другите риби, дай. Какво е? Скачат ли бе? Ники, отиди ти въдицата. Ей! Хайде, Съдия. застани сега до рибиче. Ей, Аз така. ей, ей. Аз